Музикантът от града на розите Петко Славов представи в Казанлък дебютния си роман «Въпреки любовта». Славов е български композитор, китарист, а за себе си споделя, че се определя като професионален мечтател. Писането за него е друга страст, която върви ръка за ръка с музиката, която в книгата на автора се явява третия герой в романа. Любовна история, българка, емигрантка, която не е щастлива тук и бяга към Норвегия, за да намери себе си и щастието. Интегрира се много бързо, научава езика, влюба се в норвежец музикант, много талантлив, но все пак, въпреки това, тя остава неудовлетворена и нещастна. Вътрешно прави опит за самоубийство, първи неуспешен, но след това, много бързо след това, мисли и за втори. И тази неудовлетвореност, аз се опитам да я разкрия, защо е така. И въпреки всичко друго, тя остава леко недоволна от живота си. Тогава той пътуваше за Нью-Йорк. А тя беше стюардесата. Клише до клише. Той поиска вегетарианско меню. А тя се усмихна и му каза, че ще бъде изпълнено веднага. Това е клише до клише. Това беше единственият път, в който тя му се почини и изпълни желанието му веднага. И при това с усмивка. Но тогава още не бяха любовници. От много години пиша, най-малкото съм писал текстовете на песните си, винаги сам. И винаги съм се опитвал да кажа повече от това, че луната е красива и че искам да танцувам тази вечер, както се пее в съвременните хитове. Писал съм кратки разкази за хората, които съм срещал, тъй като може би най-голямото богатство от тези 25 години пътешествие са хората, нищо друго. Много ми се искало да ги направя такива, как се казва, безсмъртни. Славов сподели, че и много български музиканти емигрират в Норвегия, защото западната култура, в частност скандинавските страни, имат потребност от музика всеки ден. Събитието събра казанлъчани и гости на града в къща музей Ненко Балкански, където откъси от книгата прочетаха пред публиката актьорите от Общински театър Любомир Кабакчиев, Десислава Вулева и Петър Петров, съпроводени от акустични изпълнения на самия автор и музикант.